благотворителен турнир направиха децата и се бърза здравето на нашите дете, където се постарахме да съберем средства, които са нужни, не с голямо много средства, но това, което можем да дадем една частица от нашите средства за оздравяване на това дете. И децата направиха един хубав турнир, макар и лошо време, но децата се постараха, показаха воля и характер за това благотворително действие. Желаем оздравяване на детето, за да може да се радва и той като всички останали здрави деца. Желаем успех и весело посрещане на коледните празници Нова година.